Как се справя с две думи, ако мога така да се кажа, защото това е естетичен кошмар това нещо. Естетичен кошмар. Историята на това започва още от фелчпата, когато това се правеше с блокиране с опагдентин. И тогава това беше истински кошмар, защото аз си спомням, че за да направя един случай, никаква предвидимост, нулева, но аз си представях как стоят нещата и когато ми дойде зъб с тъмно пънче до фасета, корона с тъмно пънче, когато имаме различен обем, различна субструктура и различен цвят на субструктурата, и аз възстановявам с материал, който има различни оптични свойства от този на естествения зъб, тогава ставаше истински кошмар, защото това наистина граничи с невъзможното. И аз съм правил много хубави, много успешни случаи такива, но си спомням, че аз съм имал случай, който един ден мисля, един ден правя в главата си какво да направя, как да го, първо като го блокирам. Когато го блокираш, вече с блокирането ти намаляваш хромата и дигаш велюто. Хрома, велю, те двете неща, те са така. Дигнеш ли хромата, пада велюто.